Здравейте, ние сме на още едно култово място в София. Това е градинката на седмочисленици. Тук се събират много млади хора, много си пиват, пушат си, забавляват се, говорят си глупости. И сега ще ги питаме за няколко теми, за алкохола, за забавленията и за любовта. Здравейте! Може ли ви задам две-три въпросчета, само бързи, смели с ръчи? Какво мислиш за алкохола? Може би не си спием цялата заплата, ако за това питате. Добро или нищо? За алкохола или добро или нищо? Добре, за любовта? Любовта? Любовта. Какво за любовта? И за нея. А свързани ли са? Да. Ами не употребявам по-тежки наркотици от това. И зависи кое е по-тежко. Защото ти се разширяват зениците, когато говориш така. Ето това симпатично момиче. Ти какво мислиш за любовта? Нищо не мисля. Да има. Какво да мисля? Да има на повече, на талази. Алкохол употребяваш? Като всички тук и аз употребявам. А кое ти е любимото питие? Нямам, пием всичко. Имаш ли си приятел? Ето го там е. Интервюрайте него! Ако обичаш, ще кажеш едно стихотворение. Абе, обичам я, ама не казвам стихотворение. Добре, какво мислиш за алкохола? Мисля, че е супер. Здравейте, вие влюбени ли сте? Много, изключително много. Алкохол употребявате ли? В известна доза, да. Да, редовно. Вие сте си един за друг. За любовта, какво ще кажете? Това е чудесно, но не е за животните и за птиците. Ти в какви количества употребяваш алкохол? Умерени. А ти какво мислиш за любовта? Защото те любовта и алкохол са свързани. Не ми смятам, че са свързани. Любовта за любов, ако става въпрос само за една нощ, иначе не. За една вечер не е лошо. Любов и съпротива. Това е квинтесенцията. Вие употребявате ли алкохол? В момента не, но по принцип да. Предпочитате да си хапвате май? Да, определено. Доста стабилно. А ти? И аз така, предимно капвам. И по-малко пиеш? А какво мислите за любовта? Дали съществува ли? Да. Да, съществува. А трудно ли е да намериш истинската любов? Да. Да. Май. Продължаваме да сме на седмочисленици, едно култово място в София. Тук под гъстите шобраци и тъмнотата виждаме още едни млади хора, които ще ги питаме за нашите теми. Вие употребявате ли алкохол? Не, твърдо не. А за любовта какво мислите? Ами най-хубавото нещо. Най-хубавото нещо. А тя ще спаси ли света? Абсолютно да. Ако нещо може да спаси света, ще е любовта, сигурно. А те, любовта и алкохола свързани ли са? Да, доста. Доста. Не, свързани само ако обичаш алкохола. Иначе не. И с приятели навънка, с хора, които ни интервюират всяка вечер. Тук харесва ли ти на седмочисленици? Да. Добре, благодаря ви. Много любимо, между другото, това място. Добре, и на мене. Айде, чао! Гледайте Night Story.